Давай. Стани, че пишете. Стигаме писар. Ще го натовариш ли Стигаме писар. на платформата? Стигаме писа, викам. Що? Време ли? Време. То мине, не мине. Това ще снимам. Това ли? Накриво е. Не мога да го гледам от тук сега. Ама ти си тренирал, бе, Васко? Цяла нощ. Го бях направил в нас, как искаш. Една молбичка съм ти подготвил. Изтръпни. Нема ми правиш така. Айде. Чекай малко. Какво да чекам? Айде, 20 пиши, секунди. айде, пиши. Чекай малко. Кръвопиец Намесен. мръсен. Пиши кръвопиец. Да му покажа на приборника, че Никола на сутра. Добре. Седни на високото столче. Давай напред. Още малко. Тебе малко. Още малко. Що се живяш, не се занимаваш с глупости, той имаме кандидат Кранис. А диплома за крани си има ли? Намерил. Абе, Значи готово. дипломата в наши дни. Не, страшно. Много готово. Но това е до край там. Верно, тук нищо не се вижда, между другото. Еми, много е висок модула, затова. Не е малко там. Това е добре. То добре ли? То е добре. Първия беше кофе. Като за първи път не изпадна. А сега кой влак ще го вземе? Сега кой влак ще го вземе? Сега не знам. 15. 15-ката. Че най-си отиват ли? Да ви помогна ли? Да, бе, бах, как си ги опаковали? Имаш ли акаунт в YouTube? Аз ли? Да. Не. Сега ще го метна на моя акаунт. Завоя стана много хубаво. Има още един завой, видя ли? Новите завои, ли? Хубаво да е, ама аз ви казвам за това. Не, те сега ще го прехвалим или ще се възбуде и ще спре да работи. Не, сега ще, като дам аз моста, ще трябва да направя още един модул, за да качим мост. Моста Дорян ни намери сега, вика, не мога ли там като правим моста да сложим и планина и да сложим едни такива, той има набрава тия лифт, кабинков.